I could have just. What the fuck? Really? Yeah. I mean. I'm on, by the way. Just. Прибирането на парашутите, 68-ма група няма да претоварваме днеска. Утре ще претоварваме нещата, коя не без стои, го няма на летището все още. Така че тези, които участват в скоковете, а днес ще направим организация. Утре 16 ще се явяват на работа, товарим, т.е. разтоварваме, товарим и предварителната е след това. За останалите, както каквато организация, създадат командири. Общо взето, това ще бъде работно време за утре. Нещо, Стефане, от ваша страна? Няма. Thank you.
Yeah.